Колко яйца сложи, байко? 19. 19, 2 литра мляко и на лъжица сол и брашно колкото поеме вече. Той да каже 2 кг, 3. Да. Зависи. Разбива се всичко и замесваш. Ако искаш с мая, ако искаш без мая, по-добре да е без мая. Не се надуват мая. Точиш, изнасяш на слънцето, разпиваш чаршафи, вестници, и ги изсуши слънцето. Те се натрушават предварително там. Събираш ги в една бухча, припичаш ги по начасти в тавата, в печката и фурната да се зачерват. Това става бързо. И си ги прибираш в един нейлонов чувал. С найлонова турба, разбира се. Да е чистичко и завързва си го и ще си ги съхраняваш цяла зима. Взимай си там на колкото човека да свариш и да си определиш една голема шифа, то надварящо. Да ти кажа ли как става, как се приготви? Запържваш олиото, слага си ювката да се запържи, бъркаш така. Да се прикрие хубавичко, да замирише на пържено. Да. И залива с топла вода. Да направо свърчи. Завира и за някакви 5 минути тя сварена. Става бързо закуска и много приятно. Прибавя ли се сирене? Ами, после се прибавя вече, искаш масълци. Маслото му и към края на завиране, преди да го свалиш, може да го туриш. Или маргарин, ако искаш и в плакето, дето ще го изсипиш, в общата смес, после вече разсипваш на всеки човек. По-вкусно става, като и с масълци или с маргарин. А може и само соли. Дали си. Ако си на някой диета, да не идеш мазнини такива. Ако ли се, може и без такива мазнини. Но запържваш, става по-вкусна. Не, някои слагат водата завира като макаронти и слагат чувката. Така не става вкусно. Запържваш олиото, сложиш на трошичка за червин, сложи ювката, разбърка я 5-6 пътя, както е на горещена мазнината, с малко мазнина, разбира се, да. 3 лъжици, няма да плуи. Тя попива мазнинката и се зачервява и люрка е водата, то свърчи, завирисва на хубаво, на пържено брашно. Да. И тя малко вода иска. И като имаш топла вода приготвена, ако иска още малко да довори, чурни пак малко водичка, нали, да не загари ювката. Не е насилен огън, но бързо става да пуска. И прибавяш вече, като я туриш и свалиш тенджурата, нали, няма необходимата излишната вода там, гъстичка, слага си сирене на вкус, слага си там маргарина, той, защото не се обработва с горещо маргарина.